Здравейте, приятели! Както знаете, аз съм Тина Динкова и просто само искам да направя това кратко видео, което не знам колко време ще е. За едно момиче, което вчера ми написа, че много добро момиче. Вчера ми коментира последният клип там и много и благодаря. Качила съм в... сега ще качила в YouTube. Качила съм в Instagram и също така в Musical.ly. Да. Musical.ly, Instagram и Facebook ще ми бъдат долу в описанието. Да. И много и благодаря. Да, много и благодаря това. Това исках да кажа. Много е кратко, знам, съжалявам. Обаче исках само това да кажа. Не знам кога ще правя клип. Вчера беше доста късно да качвам клип. Да, беше. Тя ме коментира в 8 часа. Да. И за онова момче, където вчера където ме беше питал долу в коментарите за мюзикълите ми, ще ги види долу в описанието. Да. Чао! Не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате, да натиснете камбанката за известия и да споделяте клипа. Да. Не забравяйте да проверите описанието. Чао!